Безспорно, британките са фаворитки за спечелването на златото с шампионката на 100 метра Дина Ашер Смит, която е на първи пост, и с сребърната медалистка на 200 метра Дарио Ниита на последен. Но когато става дума за щафети, винаги прогнозите могат да отидат на пух и прах само за стотна от секундата. Непредвидими са, да. Чудесно начало. Разбира се, че Дина Ашер Смит вече взима сериозна преднина пред останалите. Великобритания не с най-доброто предаване, но въпреки всичко са на лидерската позиция. Французойките също много добре. Великобритания, Швейцария, Франция. Британките с лека преднина. Сега Дарио Ниита вече има спокоен аванс. И Великобритания ще спечели златния медал, среброто за Франция, а в битката за бронза Нидерландия и